Здравейте хора от YouTube, ние сме с втори епизод с Николай Дончев. Николай, кажи здравей на хората. Сега си правим човек. Кажи здравей на хората. Здравейте! Стелко? Къде по-отиде Стелко? Кота! Чай се го. Не, един от нашите го няма, станаха проблеми някакви. Wait, you wish Yeah, whatever. What a loser. Ще го направя героят ми, дай. Ники, аз съм готов. А, не. Аз забравих да си направя с мускули. Ник ще бъде слаб. А Кио Бейни, той ли актьор? А? Да, Ники, айде, чакам те. От меринджи. Ние записваме. Наистина ли? Да. О. Здравейте, аз пак съм се. Окей. Да си говори нещо, блат меринджи. Имате Да, някакви- здравейте, аз съм пак тук. Аз казах, че съм Стелко, бе, момент. Оф, какъв той да си. Значи съм просто... Не, шегувам се. Стелко е най-добрият канал на света. Стелко е най-добрият. Аз съм канал Телек. Абонирайте се за Стелко, е. Става вече в телевизор. Мерси, че го казвам. Пишете. В смисъл, ти си На лаптоп. най-добрият канал, който знам. И най-добрият приятел. Мерсаш. Fuck is this? Абонирайте След се. Клаудио, след Марсело, след който и не след него. Шегувах се. We got Тота Клаудио. arrested. No. Не знам, измислите ми, приятели. Earth's right. We traded our dicks in for pussies. Seriously. Movie deals, commercials. Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasted energy drink. Brand's worth a shitload of money. О, фък, бе, тук не мога да знам пага хората. It's always about Айде, money, какви Mr. сте, Gat, бе? which is precisely why our employer wishes to speak with you. If you'll indulge us. Те те лошите му е. О, вече ще има май врагове. Ай, шишо. Къде беше мината? You have any idea who you're fucking with here? О, номер кефи Джони в самолета. Аш. Не бе, Remarkable, получи like как ги преби всичките These викаш, visions че кой are гледаш? Viola and Kiki, and I am Philippe Laurent, Знаеш как chairman ме of a пука, че се казваш multinational Филип Лорен, organization бе? called the Дъртьо, Syndicate. ела тук да Never се heard бием of в it. лице, в лице. Evidently not, or you would not have bought l'argent. Perhaps you wonder why you are still breathing at this point. Actually, Кой се I хини want така my fist гадно, up your бе? ass at this point. Извинявайте, фенове. Like it or not, Mr. Gant, our organization is expanding into Не се сещате на кое. Не са на страха на offering всеки you the лечи. chance to leverage your assets Никой не ще каже, against your ей. lives. Ladies, We may continue to operate the Saints Ultor meeting Откъде as you see fit, in exchange for 66% of your monthly gross revenue. That is before taxes, of course. Здравейте. Listen, you French fuck. please. I am very Извинете. So make yourself fucking lawful. We done here. and I had so hoped to come to a rational business arrangement. Не, ще ме убият. Не! Гледайте по Джони! Айде! О, брате, бе! Ти човек май не смисъл на се. Майко!
Ай, купера! Само вече съм бил кучки с кучки, лице в лице кучки. Ще тя ида да го прибира, човек. Момента се жени. Ти си от меринджи, ко? Юси! Айде! Не ми обвивайте! Юси! Трябва да се стрижи, трябва да се... Да, сте. Юси, ти я тренеш нещо. Не бе, трябваш да кажеш по-не бе. Да, ядох, какво му? Шко стреляш, бе, дебел! Имон. Си дебел, като си барка. Как гледа то лупка? Той Джоник вече аз се сестим, че той е много слаби. Представете си Килбейн без мускулия да е дебел. Па! Той е дебел! Той не е дебел! Че ли хубаво до Ники! Ники! Нали? Ники, много си готин, бе! Аз пък... Тя за първи път аз... I can see some of our passengers are getting restless. Here's some relaxing music for your enjoyment. My apologies. Your captain is having troubles finding the Ти гледаш ли Гейдж, Телко? Какво да ли гледам? Гейдж. А ти гледаш ли? А? Гледаш ли ти? Гледам. Що? Няма що. Гледаш ли ти? Ники, дай пистолета! Не ти бе. Аз съм го гледал. Ясне. Сега го гледам, майка. Гледам. Всяка във втора, всеки край. Не се дава всеки вторник и всяка жълта неделя по някакъв път. Аз миналата година го помня, че всеки вторник е. Ей, отгорни ма цепчите, бе! Вижда неприятен ден. Айде. Бас! Не отивай до там! Трябва да си взема амо! Николай, прасте! Трябва да си взема амо! Johnny, we're about to jump. И в... Джони! Вие нещастници! Вие са... Ще ви напълна черата с вашите черва! О май гъбати, тъпо, ти нямаш логика, бе! Кой е най-добър? Напълна червата с вашия шеф! Ще ги туря по... такива! Ще ви подавам очите за 20 лева! И само искам... Толкова ефтино! И само искам... Стига, аз не се прекъсвам. Аре, стига ме прекъсвам. Само да кажа нещо, бе. И че после пак ще преграда. Аре, стига си. Добре говори, че времето е пари. Парите са власт. Искам да кажа. Парите са власт. Търси си. Търси си. Точно бе. Продължавай да говориш. Търси си. Те да кажа половин. Ооо! Ти гад. Бива, бе. Да ти гадно. Който... Аз имам. Да, Килбе. Не. Знаеш за кой говоря, ама няма. Аз ще хвана. Първо е да Николай Дончев. Така не стига, не мога да се изкажа от твоите... Говори, айде. Което момиче не иска да скаже, да пише в коментарите. И ако е от Варна, също по-хубаво ще стане. Направо дено. Ще хвана! И нали, така де. Да пише в коментарите, там някакво момиче, нали? Колкото е на 40. От 14 нагоре. До 17 някъде. Не, шегувам се, колкото мене, нали? Ама лъжи по. Максимум 13, че ще садки. Не. Лъжи по-нагоре, 10.
10 клас. Аз се съм. Разтикал. Самолета! Влизам в самолет. Стига, бе, той. Гледайте, първи копак. Багажника се качва, ще ти покажа. Ако искате да се срещне. Ако знаете къде му се намира Едел, май там му се намира. Николай Дончев ще те убия. И това и за сега това. Добре, само стои си да знам, не го случва. Айде, да, и после пак. Там черната учебния федерация. Честно. Ники, внимавай! Аз хващам на шонки. Аз сега я фана. Аз ще хвана. Ти по-къс се бъдеш, що си? Къде ще фаниш? Къде ще фаниш? Стига. Айде, довиждане, приятелите. Така де, може се види преди обайс. Дори с по-пак ще хвана. И всякакви такива работи, нали? Обаче ще ви е строго забранен да влезете вкъщи, защото аз не съм набил. Само на какво? Не знам. Ще скипна, кажа само да не влизате в адреса с тия, който ще го изреди и кажете апартамента и номера. Да, човек, аз имам къща на апартамента. Добре, ще убивам. И нали, ако те момичета, които сега гледат този клип, моля, изберете ма за жанр за ужас и да ма гледате как играя. Са правя на тапанар. Добре, къде сена и това мисля приключим и да направя на тапанар и довиждане следващия път. Ама ние не сме приключили. Пука ми, бе! Less than successful. Аз си казвам. Jella and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Kime, gather your luchadores and bring me the leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing. Надявам се да май... О, парите ги няма. Да, спирайте за жанър на ужаси да ма видите. Защото сега си те гледи и ти слон. Това беше от нас. Да, изберете жанра с едикъв. Абонирайте се! Абонирайте се за мене. Той са канал. Се надявам да има момичета. Ако не си абонирал, гледайте постоянно. И се надявам да има долу момичета в коментара и довиждане. Стелко, кажи го пак, че без да искам да прекъсна. Надявам се долу да има някой момиче да пише, и дед го казах. Добре, довиждане. Довиждане. Кажете чао! Чао! Няма да кажа. Чао!